Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с петъчното издание на Хитове от мрежата. А те са толкова много, макар че у нас захладня, света гови. Жега в международните отношения, събития на европейски континент, Съединените американски щати, около нас, а и у нас. Нищо, че парламента показва яловата си дейност и се обрича сякаш на да работи като пропагандна институция между нови парламентарни избори. В света, който живеем, в напреженията, които отразяваме, Национална телевизия България 24 няма да променя програмната си схема през лятото. Ще работим за вас, за да бъдете информирани, за да бъдете, доколкото можем да допринесем образовани, да предизвикаме продуктивно взаимодействие. Това, което е основната функция на медиите. Тоест, ще продължим с всичката си седмични публицистични предавания, с ежедневните предавания, за да бъдете информирани. За да бъдете информирани и в днешното издание, в петъчния ден, на края на седмицата, добър ден и добре дошла на Зорница Илиева. Здравейте, благодаря за поканата, разбира се. Международен наблюдател с авторитет пред нашите зрители, с много теми за коментиране. Има добри, има и лоши новини. Почвам с лошата. Урсула фон дер Лайн е избрана отново за председател на Европейската комисия. Разбира се, ако парламента потвърди това решение на европейските лидери. Сигурно и български министър-председател е гласувал за. А другата, лошата новина, която ще коментираме в студиото, за мен е лоша. Как се представиха двамата кандидати за президентския пост в Съединените щати в тази нощ в дискусия помежду си. За мен е жалка дискусия. Хайде да започнем от нея. А от тази? Да, въпреки че това, което става в Европа, като район, който е много по-близо до нас, разбира се, и в който ние присъстваме, не само физически, също е много важна тема. Но какво стана тази нощ в Атланта? Както се вече изразиха, Демократическата партия колективно се самоуби. Извода в Newsweek. Не съм го казала аз. А някъде даже прочетох, че Путин сигурно си умрял от смях, като е гледал този дебат. Първо искам да подчертая, че след толкова много години в дебат са двамата най-възрастни кандидати за президент в историята на Съединените американски щати. И де-факто този дебат се провежда 4 месеца преди самите избори на 5 ноември, а те не са утвърдени като кандидати от своите партии, защото на 15 юли ще е тази сбирка на републиканците, която ще предложи евентуално или не, ще гласува за Тръмп да бъде кандидата на републиканците, а чак средата на август е на Демократическата партия. И може би точно опасенията за резултатите от този дебат карат представителите или по-точно тези, от които зависи и при републиканците, и при демократите, кой да бъде кандидата, са се спряли да бъде толкова рано проведен този дебат и то в CNN. CNN е рупора на Демократическата партия, това е световно известно. И другото, което е, че всичките условия, при които се проведе този дебат, бяха предложени, наложени и приети от републиканците. Те бяха условия на
екипа на Байдън. Да няма, нали, 90 минути, да няма публика, да няма връзка с екипите, които са само с две почивки. Нищо няма пред тях, освен една химикалка и един лист да си водят бележки, ако искат. И ред е такива, да не се прекъсват. Тоест, да изключват микрофона, когато един я говори, изключват микрофона на другия, имайки предвид, че в предишния дебат, 16-та година, когато беше първия дебат между двамата, Тръмп много агресивно прекъсваше непрекъснато Джо Байдън в неговото изказване. Така че, за да го избегнат, са приели тези правила. Категорична е оценката по целия свят, защото тя излезе буквално част след като приключи дебата. Още преди да приключат в самата CNN анализите, че в дебата по-добре се е представил Тръмп. Защото Байдън с един приглушен гъгнеш глас, за който веднага се измисли от екипа му, че той е имал хрема, забавяше думите си, което даде възможност на Тръмп така да блесне, казвам го в кавички, в една светлина за по-подготвения. Слушаше с отворена уста. Точно така. С много такъв интересен поглед, който навява на мисълта, че внушенията, които направи Тръмп преди самия дебат, защото той каза, те ще го другират до такава степен, че да може да издържи 90 минути. В дадени моменти втренчения му поглед може би даваше възможност наистина, че той има основание за такова изказване. Наистина въпросите, които обсъждаха така или иначе, и двамата се изказаха по основни въпроси, те се отнасят за, естествено, за избирателите в Съединените американски щати. Дали ще се говори за климата, дали ще се говори за абортите, за миграцията, за инфлацията и за икономическото развитие, здравеопазване. А тук, между другото, имаше един много сериозен гаф на Байдън, когато каза, ние се справихме и всъщност ликвидирахме medical care. А това е системата за здравеопазване и помощта, която се оказа държавната на редовите граждани в Съединените американски щати. И тук вече, понеже Тръмп не може да реагира, след това реагираха анализаторите и казаха как може такова нещо. Определиха го, естествено, като гаф. Но, така ли не, че това са теми, които наистина интересуват американското общество и са ги следили с внимание. Сега въпрос това, че първо не се ръкуваха, като влязоха, нали, в студиото, а после много лични нападки, с много така нелицеприятни определения. Престъпник, примерно Байдън нарече криминален престъпник Тръмп, защото спомена за делата, които се водят срещу него. Съответно, след това пък Тръмп започна да говори за неговия син Хантер Байдън. Но да, най-силно впечатление на международните анализатори направи, знаете ли, това, което се каза по отношение на външната политика и специално Украина и Русия. Защото Тръмп каза, освен че каза, че това е най-слабия, нали, Байдън, че е най-слабия президент в историята на Съединените американски щати, че ако Путин е уважавал Байдън, никога е нямало да навлезе на територията на Украина. И че ако той е бил президент, никога нямало да допусне започването на тази война в Украина. От друга страна, с подобни думи, той се изказа и за ситуацията в Газа и битката с Хамас за Израел. Въпреки че Тръмп винаги е заставал, естествено, както и Байден, това е американска политика, тя не се променя, външната политика по отношение на Израел, независимо кой ще е президент и от коя от двете партии основни. Но в случая Тръмп подчертаваше за тази безпомощна, без репутация политика на Байдън. Разбира се, това е негова цел. Трябва да го извади от релси при един такъв дебат. Нарече го палестинец. Да, да. И ред други такива, които
откровено казано, ние свикнахме и у нас за начина на контакти между политически представители, лидери, ако искате ги наречете, от политическата класа, които използват така неприятни изрази или обиди помежду си. Това доскоро беше трудно допустимо, че може да съществува. Байден му каза, че има морална улична котка. Че се държал като улична котка, визирайки контактите, които имал с една проститутка. Тръмп му отговори, че той никога не е, нали, преспивал с проститутка. Байден, тук беше важно да подчертая, че това е станало в момент, когато жена му е била бременна, защото по този не подчертаваш, искаше да подчертая Байден за ролята на, нали, на семейството, уважението към жената, която, на която и предстои създаване на нов живот. Така че явно екипите са работили добре, въпреки че предварителната информация беше, че Байден поне 3 дни преди самия дебат е заедно с екипа си са тренирали как да се осъществи, докато Тръмп не е позволил да му казват какво да говори, как да говори, сам се подготвил. Сега, доколко отговаря на истината е друг въпрос. Тръмп изнесе, например, тази информация, която до сега не беше обявявана, че 200 милиарда струва войната на Украина, на Съединените щати, че търговецът Зеленски... Да, той го повтаря непрекъснато. Да, с 60 милиарда си тръгва. Си тръгва с 60 милиарда. И че, което ме смути, че войната в Украина си е европейска работа, а пък европейските страни са дали само 100 милиарда. Това е старата стратегия на Тръмп. Той, знаете, че когато говореше за, още като президент, когато говореше за НАТО и за Европейския съюз, освен че искаше увеличение на вноските на страните членки на НАТО, знаете, там границата от 2%, че вече половината от европейските страни имат много повече разходи за войни. Включително и ние. Разбира се, и ние сме ги минали. 2,18% от брутния вътрешен продукт. Може и повече да са, но това се признава официално. Но въпросът е, вижте само какво сме предварително дадени на Съединените американски щати, без нищо още да сме получили, нито самолети, нито някакви там Брадли или какви бяха някакви военни съоръжения, както и да е. Но въпросът е съвсем различен. Той говори, Байден говори, че Тръмп иска да съсипе НАТО, т.е. да го да престане да съществува, нещо, което не отговаря на истината. Той просто иска европейските страни да поемат тежестта на издръжката за войната в Украина или за каквото и било за издръжката на НАТО, докато Съединените американски щати да се изтеглят от този ангажимент, защото мислял, както той се изразява, за самите американци. Той не е случайно и лозунга си му остане да направи Америка отново велика. Нали, знаете, че в момента се продават такива кутии с някаква течност вътре, в която се пише точно това мага. Нали, както е съкратеното да направим Америка отново велика, за 4,60 долара струва, за който се интересува у нас, разбира се, с което така се опитват да се подиграват на кампанията на Тръмп. Но американците, редовите американци, са оценили, че 67% по-добре, т.е. са дали участието на Тръмп срещу 33% на Байден, което погледнато реално е двойно повече. За този дебат специално освен говоря. Освен обаче личните обиди и гафовете, един я наричаше другия най-слабия президент. Байден пък цитираше някаква анкета на 58-59 учени, които го обявили за най-успешния президент. Някакви такива игрички. Аз хванах и една реплика на Байден, че Русия след Украина ще нападне Полша и Беларус. Е, това са, да, но това са внушения или стратегия, която се използва не само от Байден, но от екипа му в Държавния департамент. Да, вие знаете там ястребите Блинкен, Саливан, защото Виктория Нюланд все пак успяха така леко да я... защото и тя много трудно, пък и две от акциите не бяха сполучливи, така я отклониха от роля в Държавния департамент, но това са хората, които имат точно такава политика и те не я крият.
плашейки Европа, че тя, освен че ще понесе, нали, а тя понася Европа, тежеста, както на войната с Украина, така санкциите към Русия, така и, ако искате, даже и отношенията с Китай пострадаха точно под давление на Съединените американски щати. Сега, това дали ще бъде на практика реализирано, аз почвам да се съмнявам, имайки предвид, че от американска страна първо беше осъществен, нали, телефонния разговор между министрите на отбраната, Остин и съответно новия в Русия. От друга страна зачестиха анализите в така водещи и то интересно взимащи страната на демократите медии, като Нью Йорк Таймс, а пък в Европа на Таймс, където пишат напоследък, че войната в Украина е пълен провал на политиката, стратегията на Съединените американски щати и е крайно време да се предприемат действия за започване на преговори. Украина, нали, Русия, за съответно умиротворяване на горещия конфликт. Аз съм си извадил, нека ги цитирам, Запада рискува планетата, общо взето с това послание, излезоха публикации на авторитетни международници, доктор Постал, Марк Уитни, Стивен Стар, Скот Ритър, Виктор Орбан, Гилбърт Доктороу, и това в последните две седмици. Орбан е много рязък. Последните няколко дни той каза, че Европа е на прага на гореща война и не осъзнава какво ще предстои в близките 2-3 месеца. Нещо, което беше повторено с почти същите думи от Вучич, президента на Сърбия, който каза, че предстои, ако не Трета световна война, такъв горещ конфликт. Но аз съм се погрижил за сърбите, защото имаме осигурени достатъчно продукти, достатъчно нефт, газ и така нататък. Нещо, разбирате ли, това в интервю пред техна национална медия, това говори, че или се насажда съответна доза страх в един такъв период, или наистина се подава сигнал и трябва много да се внимава. От нас и в съседите ни. Нека приключим дебата. Да. Какво научиха американците и научи света? С едно изречение аз бих казал, че и двамата недостойни за политически световни лидери. То е въпросът, който за задава. За Америка начало да застанат такива личности. Ами както... Сигурно Путин би се смял на дебата. Да, наистина, дебата, това вече каза, беше, да. Но представяш ли си, ако Путин участваше в дебата? Не мога да си го представя. С неговите възможности да цитира факти, да е логичен, да не е така обстоятелствен. И всъщност не чухме една политика. Малко за данъците и толкова. Нищо какво ще се направи, нищо каква ще е политиката международната на Съединените щати. Освен едно обещание за Украина. Тръмп, един срам за Афганистан. Тръмп отчете в последните минути, когато, защото той имаше последната дума в този дебат, какво е направил той за Америка, докато е бил президент. Това все пак са политики. Аз не бих казала, че не са говорили за политика, но по-скоро се акцентираше върху въпроси, които интересуват редовите американци. Така, нещата, които се вълнуваме ни тук в Европа, защото войната е в Европа, защото в Близкия изток също е възможно разрастване на този, в момента то не е конфликт, то е войната в Газа. За джендерите нищо не казаха. Днес е международният ден. Ами избягват, защото се появиха, наистина аз не случайно споменах, много анализи, които вече говорят за едно отрезвяване и по-мъдър поглед върху събитията, които стават по света и за съвети, че трябва да се мине към, както ние наисто казваме, по-човешка политика. Тази, която интересува хората. Защото вдигането на цените, примерно на бензина за Америка, е трагедия. То се получава.
не може да се отрече, че американската икономика се държи и то добре се държи в тея, както и руската. Да, между дигането на цените, но дигането на продукти, да, повишаване на инфлацията. Точно. И това също беше така засегнато като тема. Сега, че не са били задълбочени, може да се допусне. Въпросът е, че в анализите, които се правяха и преди самия дебат, а предполагам, че сега ще зачестят, има някои предложения, които се дават при тази ситуация, дали няма да се търси начин, освен за смяната, примерно, на Байден от страна на демократите, да не се инициира някакво събитие, поради което самите избори да бъдат отложени по някакъв начин. И даже имаше анализи в Съединените американски щати, в които казват, ами ако стане такова събитие като ни 11 септември, представете ли си, тогава ние няма да бъдем в състояние да провеждаме избори. Или пък зловещите сценарии на някои, нали, така, наблюдатели там, да принудат Байден да се откаже, също, или пък поради влошеното му здраве, може пък най-лошото да се случи. Тоест, явно вече има такива подхвърляния, варианти, настроения, които говорят, че екипите, които са, или така нареченото задкулисие в двете партии, както, например, се казваше, че що пък да не бъде ликвидиран физически Тръмп, ако той застрашава интересите на така наречената дълбока държава в тези избори. Още едно събитие би могло да се случи. Ответен удар, нарекох от Русия, от удара на американска ракета, направлявана по данни от разузнаването на Съединените щати на територията на Русия. Ами това излезе като, не само като информация, след като извикаха американската посланичка в Москва, след трагедията, която беше предизвикана на плажа в Севастопол и където вече на целия свят е ясно, даже и на глухите и на слепите, че това са ракети изстреляни. Единствената роля на Украина, че от територията на Украина. Насочването, цялостното изпълнение, логистичната подкрепа, т.е. чрез пътници на тези дронове, които летат, между впрочем и на териториалните води на България, американски, точно този дрон, който осъществи от това нападение, нали, там над Севастопол, вече е свален. Руснаците, разбира се, мълчат по въпроса, нищо не казват, но така или иначе го няма над Черно море. И самия факт, че изпратиха първо 4, сега са 8 военни кораба руснаците. Интересно откъде ги извадиха тези кораби в Черно море, след като наистина да, така 3 или 4 бяха ударени. Не мислете, че пак са от украински, нали, офицери, войници или експерти, както и да е. Така че в този разговор, който явно са излезли руснаците с американската посланичка, последва разговора, естествено, между двамата министри на отбраната и самия факт, че под носа, както се казва там до Куба, има подводница руска, военни кораби, които наистина са тежко въоръжени, с най-съвременни оръжия. Това говори, а не забравяйте, че след посещението на Путин в Пхеньян, руснаците, доколкото излиза данни на Запад, е възможно да снабдат Пхеньян с тези свръхзвукови, които са оръжия. Това е част от сделката във военното дело, за която за сега няма конкретна информация, но това значи Северна Корея да държи под контрол поне половината от територията на щатите. А там сътрудничеството, което договор за сътрудничество е всеобхватно. Така че в момента... Видях и една информация, която казва, че корейци ще възстановяват руските територии завзети в Украина. Че ще има такива, които ще работят там в тила, нали, на военните... Като индийците, да, които искаме ние да си внесем. Имаше и друга информация, че част от корейските гражданите на Северна Корея ще работят в Сибир, който е, знаете, слабо населена, е пълна с полезни изкопаеми там и много трудно могат руснаците от европейската част да бъдат заселени там, независимо какви заплати ще им дадат, но нищо не пречи от Северна Корея, наистина да има работници. Все пак по този начин и са доходи и развитие на икономиката и на двете страни. Хайде от международните проблеми в българския триъгълник на властта, свързано пак с едно събитие, което предстои в Съединените щати от 9 до 12 юли, т.е. тази среща на върха на НАТО, за която българският президент отказа да оглави
делегацията, отказа да прочете дадено му, изготвено, незнайно от кого, може и от Американското посолство да е изготвено, становище на българското правителство. Поне е съгласувано. Какво има в него, за да откаже президента да го прочете и да оглави делегацията? Вижте, не може в такъв... в такава ситуация, която в геополитиката духат различни ветрове. И вече дори в Европа, вижте, един Макрон, воинствено настроен, давам го като пример, който искаше да изпрати войски, нали, на територията на Украина да воюват срещу Русия, след като, доколкото има информация от руски медии, има няколко десетки, те не казват повече, но сигурно са повече, убити, върнати в ковчези на територията, нали, на Франция, той през последните два дни говори, че няма да има нищо против да проведе разговори с Путин. Защото диалога е единствения начин за решаване на проблемите. Това как ви звучи? И в този момент, когато избори, има такива... Избори във Франция, така ви звучи? Разбира се, той загуби едни избори. В момента не е сигурен какво ще се случи, въпреки че мерки се взимат, нали, да не победи там. Прогнозите показват, че... Така, че водят... двойно, да, ще спечели Йопен и Бърдела. Но и дали ще има повече от 50%? Ще обединят всички срещу тях и така. Абе, винаги, знаете, дълбоките държави насякъде по света добре работят. Да не се утешаваме. Или се споразумяват с тях. Това е също вариант. Наблюдаваме го на много места по света. Но мисълта ми беше друга. В тази ситуация не можеш да правиш опорните точки да изготвяш, айде така да се изразиме на журналистически език, и да ги представяш на президента, той да отиде там да ги прочете. Или да ги издекламира, примерно. Казвам го, така наистина с ирония го казвам. Без да съгласуваш с него или без да искаш неговото мнение. Преди това пък разиграха схемата Народното събрание да реши кой ще ходи там. И като видяха, че стана брожение в социални мрежи и сред българските наблюдатели, има вече такива, които така доста сериозно си поставят своето мнение. Казаха, ама той главче ще ходи с президента като външен министър. Демек де няма да има двама така представители на България официални, той ще отиде там като външен министър. Колко е добър за тая функция, отделен въпрос. Тук обаче президента за мене постъпва, съхранявайки достоинството си и гледайки с един стратегически поглед напред, тъй като аз обичам да се изразявам по този начин, никой не знае кой ще се смее последен. Защото целта на Москва е, доколкото може да се направи извод от последните изказвания, както на Путин, така и на неговия, примерно, и на Медведев, ако искате, и на неговия говорител. Целта на Москва е да има преговори не с Киев. Те не случайно казват, че Зеленски е нелегитимен. И няма с кого всъщност да разговарят. А да се разберат с американците. Да си поделят сферите на влияние. А Русия си има своите условия. Тя официално ги представи по целия свят. Това са условия, които, разбира се, ще бъдат обсъждани. Компромиси винаги могат да се направят, защото когато приключва една война, знаете, не може единия да вземе всичко, другия нищо. Това са правила, които са известни. Не мислете, че руснаците са толкова глупави и няма да... Но има едно изречение, което у нас не се... което се пропуска. Ще се водят преговори при условията, които поставя Москва, но в това време няма да спират военните действия на територията на Украина от страна на Русия. Ключово изречение не за друго, защото руснаците смятат, че са били жестоко излъгани, когато бяха, знаете, първите преговори в Истанбул, мирните, и когато те напуснаха Киев и спряха военните действия, което беше оглушително представено пред целия свят, че поражение, нали, на Русия, че те отстъпват, а всъщност това е било договорено. И всъщност се чувстват излагани. Един вид руснаците вече нямат никакво желание да не стъпват за трети, четвърти път тая мотика. Добре, сега... аз връщам пак у нас, да. Защото след като Вучич казва, че е осигурил прехраната за Сърбия... Ами това трябва да се внимава при такива изказвания. А ние нехаем. Четох изявление на
министъра на отбраната български, че нямало нищо в позициите на България пред НАТО. Редовните неща, какво ще даваме, само ненужно въоръжение. Противовъздушна, средства за противовъздушна отбрана. Сякаш на България не са нужни. А ние какво имаме отслабва като противовъздушна отбрана? Едни С-300, два доколкото знам, които системи, които не знам как са ги съхранили. Вие знаете как ги рязахме преди години там, С-200 и не знам си какво. А ракети, които казаха си стекал срок, ги дадох на Украина вече. Така, аз нямам представа с какво още се разполага. Но вижте, F-16, така ли не, че ще бъдат предоставени на Украина. Да кажем, Байден даде крачка назад, като каза, че нямат възможност повече да обучават украински пилоти за F-16, което беше много така интересно като изказване, което също си е сигнал. В Румъния ще обучават и оттам ще излитат, така, може би и от нас. Сега въпрос е, руснаците ще унищожат, а те вече са ги почнали всички летища на територията на Украина, които могат да приемат F-16. Мисля даже, че вече са на последния етап, когато там вече, къде ще кацат тия F-16, ще излитат от Полша, от Балтийските страни, от Румъния. Това, което от Румъния могат да направят, то е на 50 км от границата на България, от Варна. Е, нашия министър на отбраната не може да не ги знае тези неща. България, как мислите, че е ангажирана в тия събития? Заставайки, избирайки едната страна по начин, който от другата страна ще се оцени повече от вражески. Вижте, има едно интервю на Митрофанова, днес е публикувано в наш един от малкото вестници, които останаха да излизат. Митрофанова, която казва, че са на нула отношението между България и Русия. Това е. Не можеш в днешно време, когато излиза официална информация, че само 8% от западните фирми, които са работили на територията на Русия, фактически са я напуснали. Когато Съединените американски щати в момента внасят уран от Русия или от този втечнен газ, който Русия изнася, някои европейски страни чрез Индия си доставят същите те, само че цените са различни. Ти да загубиш на 100% руския пазар, да влушиш отношенията с каквато ще да е Русия. Да, даже се оказва, че се срамуваме да поискаме помощ за шести блок в Козлодуй. А поискали са го. Поискали са официално да дойде от Росатом, да дойдат да го ремонтират, защото се оказва, че от една година не могат да се справят с този проблем. И не могат да им помогнат и американците за тяхно, така съжаление. Така че от няколко дни излезе една официална информация, че Росатом се е съгласил, разбира се, да помогне в тази ситуация. Сега аз нямам представа и нито предполагам, че вие нямате представа какъв е проблема там, и но това си е атомна централа. А такъв парогенератор има към блоковете, които стоят. Така, и в същото време в Киев е започнало разследване за тия два, дето, нали, от Белена, щяхме или сме, така, някой разбрали дали сме ги дали тези два реактора, които там стояха. Оглеждани са, преговаряли. Еми, там била страхотна корупционната сделка и в момента в Киев тече разследване, защото те с нещо трябва да излязат пред света и пред главно Вашингтон, защото там се казва, че парите изтичат, които се дават на Украина, като в каца без дъно. И така че, добре, това ми беше мисълта, когато казах, каца без други дъно, ветрове духът. Каца без дъно, и каза го и Тръмп, Европа да се грижи за Украина, 100 милиарда дадени, тази опасност Урсула фон дер Лайн е брана отново начало на Европейския съюз. Е, още не е избрана. Ще се гласува в Европарламента. Имат мнозинство. Важното, че на върха на срещата вчера се утвърдили. Мелони се е въздържала, Орбан е бил против. Така че много е вероятно групите, защото групата, която оглавява Мелони, е третата вече по големина. Ама това е опасност и за нас, защото това означава, че няма да има промени в политиката на Европейския съюз, че ще продължат досегашните практики, че ще продължи одобряваната схема. Между другото, още едно събитие имаше през седмицата, тази смешна пресконференция на изпълняващ длъжността главния прокурор
и американския посланник, сякаш не можеше с едно писмо, съобщение до медиите, да се каже, че се увеличава. Но имаше едно изречение, което нито една медия не засегна и не регистрира, а според мен пресконференцията беше направена заради това изречение, че заедно с разследването на кралицата се вършат разследвания и за други българи в Съединените щати. Това беше споменато в това, което каза американският посланник. И че са намерили в лицето на Сарафов човека, който ще реализира тези операции. Държат го с нещо и така, че той няма къде да ходи. Дали пък за това не е понижено настроението на Бойко Борисов? Не, той има много поводи, поради които да има така излъчване, което говори за лошо настроение. Както се казва, да не сме на негово място в момента, защото нито да вземе властта, смисъл да направи правителство и той да гугла, нито да се откаже, защото не знае какво ще се случи. Излизат непрекъснато, даже и социалните мрежи вече излизат с вчерашна дата, мисля, че ги четох. Защо 90-та година, вижте всякакви кирливи ризи се вадат, е лежал 8 месеца в затвор в Чехия. Доскоро никой не си позволяваше такива. Сега ври и кипи, нали, с коментари. Което, естествено, може да смущава доброто му настроение. Охраната, която са му сложили, по какви причини, как и що, също е съответен сигнал. Сега, за какво се дават 5 милиона евентуално на Заружа Игнатова и в същото време изведнъж Брендо цъфла пред затвора и иска да излежи присъдата си. И даже да акумулира и присъдите 20 години от Италия и 6 години от Румъния. Човека си... 10 от Румъния. Да. Лични интереси. Защо точно сега? Откъде се появи? Цветан Василев е в Белград. Оттам не само, че не се връща. Той е изпял абсолютно всичко на съответните сръбски служби. За всички връзки. Кой е? Как стават? Защото той не беше случайен банкер в България. Нали знаете? Иде, Васил Бошков се върна. За да си пази, пак другия случай, да си изпреварихте пази вниманието. Дали и Брендо не се връща за това? Макар и от затвора, да си пази това, което е инвестирал в България или не, това, което е преправил в България. Би, аз по-скоро, знам, не съм в тази област така, по-скоро от обща култура следа събитията, но според мен има някаква заплаха за него и той по този начин търси, защото свършиха много трагично. Някои, особено тези, които са имали вземане-даване с чужди специални служби. Знаете какво станало? Това убийство в Южна Африка. Тук също с някакви наши такива мафиотски босове, които винаги са играли на две писти. Така че Брендо може би за лична сигурност го прави. Хайде това да по-скоро. Завършим с една любима, имаме 5 минути, любима тема и на телевизия България 24, а мисля си, че и твоя. Отношенията на България със Северна Македония, новото правителство, арогантният тон, отдалечаването от възможни разговори или с посредничеството на Европейската комисия, постигане на някакви отношения между две балкански, братски, славянски страни. Вижте, ако някой в София е бил изненадан от тези изказвания, нали, тази политика, която в момента лансира Мицковски, това говори, че са много зле с познанията, които имат в областта и на външната политика, или да кажем експертизата, която имат по отношение не само на Република Северна Македония, а и на Балканите. Защото Мицковски, след като вече взе поста на Груевски, той е в Будапеща и не е случайно. Защо в Будапеща? Защо го спасиха там? Така или иначе, сега може би ще предстои уневиняването му и връщането му обратно, което е нормално. Неговата партия в момента е на власт. Защо го прави Мицковски? Мицковски следва стратегията на Белград. Стратегията на Вучич. В Белград са фокусирани във външната си политика и към България, защото непрекъснато в голяма част от техните медии е пълно с антибългарски изказвания. Вучич непрекъснато казва колко са по-напред от България в областта на икономика. Вярно е, в
модернизацията на армията им. Вярно е. В това, че даже в броя на населението са ни изпреварили, което също може би е вярно. Не съм се задълбочавала, но това са негови изказвания. Сега, Скопие и политиката, специално на Мицковски, е политиката, която води Белград. България допусна сериозни грешки по отношение на Република Северна Македония. Ние сме загрижени защо Мицковски и президентката, новата на Република Северна Македония, не използват името на страната, което е според Преспанското споразумение. Това не е наш спор. За какво това трябва да се коментира? И в същото време у нас има така политически лидери, които казват: обществото в Македония ни мрази. Те са антибългарски настроени. Това просто не е вярно. Политиката на управляващите доскоро и тези, които ги наследиха, е антибългарска. Обществото, редовите граждани не питаят такива чувства в голямата си част към България. Това, че има нападения от наши клубове, това, че, например, забраняват клубове да се наричат цар Борис III, Иван Михайлов, защото тук у нас се вдигнаха наши граждани да кажат правилно, така трябва да бъде, какви са тия, те са български, не знам си, какви фашисти, предатели и така. Ма, забележете какво правят гърците, какво правят сърбите. Щом стане въпрос за външна политика, единни, криви, прави, това е България, нейните интереси налагат да се защитаваме. И се оказва, че нямаме никакво лоби в Европейския съюз. Никакво в Европейския съюз. Няма една страна, на която да може да разчита, че ще вземе нашата позиция. За разлика от Република Северна Македония, първо, ние закрихме катедрите, т.е. с наше съдействие, катедрите по български език по целия свят, които бях, македонците си откриха техни. Това, че в Москва, да кажем, има, никога не се е закрили, това е друг въпрос. Ние говорим за Европа в момента. Какво има в учебниците ни у нас по история, което да дава широк поглед на нашите деца за историята ни в Република Северна Македония, че това е Македония. В край на края, че това е Македония. Наша кауза. Какво има? Една страница. За какво договора не се изпълнява? Мълчи се. Чиновничка виша в Министерски съвет предава секретна информация в Скопие. Някой да я осъди, да е под отговорност, да... След като в Скопие ги виждат тези неща, и то в момента, когато в България имаме вътрешно-политическа криза, нямаме правителство, гласуваме през няколко месеца, що пък да ни използват и да си налагат техните там интереси, които имат? Какви са им интересите? Сърбия никога няма да позволи Република Северна Македония евентуално да влезе в Европейския съюз преди Белград. Нормално. Те в момента си имат своята политика, своите интереси, сръбски свят, налагат го там, където има сръбско население, здраво се държи. Къде е политиката на София? Как реагира София на такива провокативни изказвания, които се правят в Скопие? Мислят 3 дена, 5 дена, пък прецизират, пък не знам. Реакции трябва да има твърди, незабавни, с отстояване на достоинството. И когато се взимат такива решения, те трябва да бъдат съгласувани с мнението на обществото у нас. А не да се стига до ситуация, каквато беше по време на управлението на Кирил Петков. Благодаря. Благодаря за днешното участие. Стигнахме до реакцията и информираността на обществото. И до болката ни, Македония. Да влезем в студиото, режисьора на България 24 ми каза: на път сме да похарчим още една детска болница за избори. Точно толкова, 100 милиона, колкото са необходими. Уважаеми зрители, България 24, национална телевизия България 24, през летния период няма да променя програмната си схема. Ще можете да бъдете информирани, ще можете да слушате, да се обаждате в предаванията с отворени телефони за това какво става по света и у нас. Въпреки жегата, въпреки лятото, трябва да знаете, да имате информация, за да може сами да решите, сами да
определите поведението си. Иска ни се да бъде отговорно. До след малко, уважаеми зрители.